Коледен базар се състоя в Радомир. Инициативата е на новосъздадената фондация Екоетно Арт. За първи път организираме коледен базар в Фондата. Посещаваме много подобни събития в района и решихме, че сега е точния момент да се организираме коледен базар в Радомир. Днес се гостуват най-над 15 производители, като повечето са местни. Но имаме гостуващи от районите. Може да се видят различни неща, като коледни декорации, автентични рубашки, има производител на мед, доста сладки изкушения. Посетителите на базара имаха възможността да разгледат и закупят ръчно изработени сувенири, коледни декорации, бижута, картички, сурвачки, домашни храни, сладки изкушения и други творения на изкуството. Свой щанд с изделия от глина представи Моника Крякова от София. От няколко години тя заедно със семейството си живее в село Лобош и организира ателиета по керамика за възрастни и деца. Глината е една малка магия, която се докоснеш ли, просто няма шанс да продължиш да работиш с нея. Въвеждате в един съвсем различен свят. Правите много по-спокоен, много по-внедрен в по-дълбоките неща. И за да можеш да правиш нещо с глина, трябва да можеш да слушаш глината какво ти говори. По време на базара свои творения предлагаше и иконописецът Веска Чакърова от Друган. Това са една малка част от това, което правя. Занимавам се почти вече 20 години с иконопис и участвам в разни такива базари. Тогава съм работила в храмове. През целия ден в галерията към музей Войнишко въстание в Радомир можеше да бъде разгледана изложбата «Изкуство за всяко дете». Картините на фондация Екоетно Арт се продаваха с благотворителна кауза, а събраните средства ще бъдат вложени в провеждането на пленери за деца от града през следващата година. Организаторите на коледния базар се надяват той да се превърне в традиция.